доволен съм от старанието. От играта има какво си желая. Ние почти градим нов отбор, млад отбор. Отбора на Ботев е така с доста опит в А група и доста класни футболисти имат. Така че аз, за мен не е мирило днешната среща. Поздравявам учета, защото те наистина се постараха и ние най-вече наблягаме в момента на физическата подготовка, така че за мен по-важно е тяхното старание и влагане в самия матч. И че няма контузия, най-важно. С първото по време заедахте с един състав, през второто с коренно различен. Ами да, ние имаме 22 човека. Виждате доста млади момчета, даваме им възможности, даваме им шанс, така че те трябва да се възползват от това нещо. Очаквате ли нови попълнения? Всъщност търсите ли нови футболисти? Естествено, да. Търсим и смятам, че тук скоро време ще имаме. Така искаме да се добием с опит и качество в нашия отбор, защото ние наистина имаме много млади футболисти, които трябва да се учат от някой и някой да им дава пример. Какви амбиции са ви, смисъл, по-скоро какви цели са ви поставени на вас за предстоящия сезон? Ние цели на този етап няма. Целите са да изградим отбори и Пирин да запази мястото си в А група.